Чудесна, информативна и насърчителна. Това бяха само някои от думите на участниците за вечерта, посветена на юбилейната 25-та българска антарктическа експедиция. Събитието се състоя в Българския културен институт в Лондон и провокира интереса на много български и чуждестранни посетители. Специален гост на вечерта беше професор Христо Пимпирев, учредител и председател на Българския антарктически институт. Посетителите имаха възможността да видят документалния филм «Антарктида. Ледена любов» с автори професор Пимпирев и Георги Тошев, както и фотоизложба, отразяваща живота и работата на българските полярници на Антарктида през последните 2 години. Това са 40 фотографии и те са правени снимани са от различни български полярници. Затова не е фотографска изложба на един автор, тя е на много автори и тя отразява няколко аспекта от работата в Антарктида. Първо, разбира се, уникалния животински свят. Не може една изложба за Антарктида да няма снимки на пингвини. Вечерта върна чудесни спомени от преди 25 години, от времето, когато бяхме заедно с Христо. С него работихме през зимата на 1987-88 година. Живяхме 3 месеца заедно в една палатка и пътувахме, за да изследваме района. Прекарахме чудесно. Това е моята първа визита в Българския културен институт. Хубаво е, че има подобни събития като това. Снимките от фотоизложбата са ми много близки. Всичко изглежда много емоционално. Те ми напомнят шума от пингвините, пукането на леда или дълбоката тишина. Вечерта беше невероятна и много насърчителна. Останах особено впечатлен от документалния филм. Надписите на английски бяха точни и информативни, а разговорът след филма също беше много полезен. Мисля, че подобни събития за моето поколение са от съществено значение. Би било чудесно, ако подобни филми могат да се видят, например, по Netflix или YouTube. Интересно беше да се види колко много усилия полагат българите, за да направят базата по-атрактивна и повече изследователи да се присъединят и да изследват Антарктида. Свалям шапка на тези българи, които поддържат базата вече 25 години. Антарктида е място за четене. Тук нямаме телевизия, нямаме интернет, така че когато ни затвори бурята за няколко дни, всеки взима по една книга и чете. Може би малкото, което остава на човек, или едно малкото места, където човек все още чете много. Свободното време в Антарктида почти нямаме. То е свободно тогава, когато навънка има такава буря, че не може да излеземе да си вършиме работата извън базата. Тогава четеме книги, разговаряме, свириме на китара, слушаме музика. Общо взето си запълваме времето доста смислено с позабравени ценности, тъй като в момента седиме пред телевизора, седиме пред компютъра, непрекъсната връзка по Фейсбук, по интернет, там нямаме нито интернет, нямаме телевизия, така че живееме с тези ценности, които са живели хората преди 50-60 години, са правили страхотни постижения и в науката, и в изкуството, и в културата, и без да има телевизия, и без да има интернет. Така че някак си по-човешки общуваме там. Гледайки филма, се върнах много силно вътре в експедицията, вътре в мен. Нещата, които казаха членовете, както Роман Едуард, както Йордан Йорданов, така и Христо Пимпирев основно, всичко това е вярно. Не мога да кажа повече, просто защото наистина Антарктика е ледена любов. Отиваш там, влюбваш се и не можеш да спреш да искаш да ходиш там.